И коста, приятели, аз съм Давироги, а това е третия епизод на FIFA 14 Career Mode. И да, мисля, че е време за следващия ни матч, който не съм сигурен, че кой отбор ще бъде. Между другото се извинявам, че от доста време не сме качвали какъвто е било клип, не само на FIFA. Ама просто лятото сме малко по-заети и едва ли ще качваме толкова често. През другото време ще качваме повече, разбира се, но за сега няма да качваме много. Та да, нека почваме матч. Това вече е във Висшата лига, надявам се да победя този матч. Като гледам, сме гости, май, да. Въпреки че на мен много не ме интересува. Искам само този матч да губим, защото, както знаете, миналите два ги паднахме и мен това просто ме издразни. Защото по принцип печеля моите матчове, а този път паднах. И затова да, да го направим. Висша лига, Челси срещу Лицестър, не знам. Просто не му помнят. Така, да, да почваме. Между другото, ако сте забелязали, съм си махнал звука и всичко, но за момент ще ги сложа. Освен коментатора, защото той само ми прича, все пак аз коментирам. И той също и така не се очува добре, така. Да не ма дразни, добре, така мисля, че е добре. Така. Добре е време да се концентрирам за матча. О, сега Челси, Оскар, не. Така. Надявам се тия да не са много силни, защото пак ще вземе да ме бият. Ама сто път няма да им позволя. О, сега Челси взима топката. Но нещо не мога да се оправя. О, каква хубава петичка. Между другото, за махането на камера от канала, надявам се, че ме чуете добре, защото тълпата е доста силна, но би трябвало да ме чуете добре, поне в нелите позади така. Тогава за напускането, искам да ви кажа, че Калян иска да се връща. Въпросът е, че той има паролата и всичко на канала, но не знам дали да го приемем с Радо, дали да се завърне или пък дали да не продължим без него. Въобще не знам наистина, аз гордо искам да почнем наново с Радо, него да го няма. Ама не знам, сега каквото стане, пък може да се върне, знам ли. Ама не знам наистина, честно не знам какво да ми кажа, не знам какво да ви кажа. Няма да ви кажем нищо да очаквате, после да ни кажете, ти ни каза, че Чикаме ще остава в канала, пък сега го няма, не знам си какво, дел просто. За сега. Та да, като цяло това е, после може на повремето или там кога да ви попрекавам още за канала. Но за сега е това. О, Азарт, взима топката. Ще е центра. Сега и за малко. Диего Коста се опита да играе с глава, но късмета не беше на наша страна. Нищо, поне правим атаки. Наистина много близко мина, което малко ма дразни, но щом 21-та минута вече направихме една хубава атака, това означава, че ще направим и още и най-вероятно ще бъде гол, поне се надявам. Защото в миналия епизод направих хиперното атаки просто. Направо не знам колко направих. Обаче нито една не се вкара, което ме издразни. Сега Оскар държа да стигне топката ни. Без да исках стъкнах, съжалявам. Между другото, извинявам, ако се чува малко гладно, защото шайките ми ще се бъдат тук с микрофона. Тълпата е малко силничка, тъй че аз може би трябваше един пробен тест да направя, но айде. Надявам се чувам добре, що в миналите се чувам добре, най-вероятно в това. Опа, грешка така. Че успех се взима топката. Това е Шурле. Андре Шурле. Ще стреля ли? Не ми дава да стрелям тези. Вече ме 30 коя минута.
Между другото, за малко не бях снимал, защото забравих на колко минути да снимам. В принцип, един мой клип е 30 минути на 2 мача. Нали? Обаче, аз го бях направил на 10 минути, за да игра повече време. И затова така го направих. Сега давай! Не! Да, направих си го така и после забравих. Трябваше да си гледам старите клипове, за да разбера на колко минути да играя. И вчера разбрах, че играя на 4 минути. И да. Далечен шут! И за малко. Само, че не видях кой го бе. А, матич. Добре. Добре, добре, правим се атаките. По времето почти е свършило, но атаките добре с ги правим. Но може би малко по-настрани, може да се каже гол, да, добре, за сега добре. Добре, времето, да, корнер. Сега шурли. А, така провалих. Отдалечено удара и хваща е вратаря. Прав него беше тази ток. Само, че се чудя дали да не сменя времето на 5 или на 6, защото някак си прекалено бързо ми минават минути. Не знам, просто как го сещам. Вижте, вече първото по време е заминало. Тъй, че да. Опа, това е фал. Не, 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 не. Добре. Добре, корнер и това мисля, че бъде последния корнер за това по време и вече май ще трябва би. Така, центра, наши ги изчистват сега, дали? Дали? Давай! Не, не, да, да, давай! Вратар, браво! Браво! Yes, yes, yes! Добре, това беше някаква супер страната атака, така. Аз не знам какво стана. Тук е засада искаха нашите, спряха да играят. Ама накрая има корнер. Сега, дали ще изчистят? Взимаме топката напред, контратака и не. Добре, аз правя контратака, те ма спират. Така, се едно порти по време, 0 на 0. Не се чувствам много добре от това. Матч факт е да видим 0 голове. Щовете ги пресложиме с 5 чута и във вратата са били 4. А те имат само един шут, то даже не е бил във вратата. Смятайте направо, не знам. Не знам, ще опитам да ги бием, ама като гледам разми ще бъдем то. Не, ще трябва да сменя времето. Може и да не е то епизод, ама другия считайте, че най-вероятно ще бъде на 5 на 6 минути, тъй че клиповете ще бъдат по-дълги. Поне така се очертава, де тук е 5-6. Тоест няма да бъдат много по-дълги, де нека да кажа 10 минути или нещо такова, ама. Опа, чакайте, че мишката ми се бъгна, не! Не е уникален бък! Уникален бък! Не! Браво, вратар! Не, не, автогол ще караш. Чакайте! Вейкъв бък! Не, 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 не. Тоест, ние бъкме, мишката им понякога така се бъгва и ми спра. Сигурно на вас така понякога ви става. Просто това е много чувствително и само леко да го мръдне и вече мишката спра да работи. А на FIFA игра с мишката и че това е проблем. О-о-о! Централе! Гракине! Може би трябваше да се води, а нямаше никой. Ето гледай, пак ми се бъгна. Тогда. Надявам се този мач да губим и трябва да губим, защото вече там две точки загубихме и то май не бяха приятелски мачове и двата. Май само един я беше, но засада. Диего Коста засада. Тогда трябва да ги бием, иначе лошо ми се пише толкова точки. Вземе да не настигнат тия погледните отбори Арсенал и тия ще наводят с много точки и после върги гоним. Гледай нашите, не. О, сега Челси. Ех, една топка не мога да взема иначе. Тоест, ние сме на чуш терен, ама пак. А сега Челси, дали ще мога да вкарат тази атака? Не, топката не пропускат.
Ако този матч ма бият, той май равен ще бъде, като гледам, едва ли ще вкарам гол. Ама ако ма бият, някакъв супер много ще се садна. Е, не бе. Една хубава атака не мога да направя. Сега не, врата е излезна. Врата е излезна и то много гадно. И времето свършва, що пък не. 72-а минута вече. За жалост наистина прекалено бързо някак си свършват мачовете. Та да, ще се опитам някак си да го оправя и... Хем да не е много време клипа, хем мача да е дълъг. Сега центриране! Бой! Не! Бок! И не успявам. Но атаката продължава. Далечен шут! Бок! Сега пак! Шут! И за малко гол! Их, не мога да ги пробият тези, бе. Вижте само какъв шут. Какъв мощен шут. Изведнъж правят смяна. Няма да я гледам. Не ми показа тях. Та чакайте, че мишката им пак ми се бъгна. Щото ми така е, какво преди, че така да ми се бъгне малко. Въедно са уморени играчите. Трябва скоро да ги сменям или да знам. Далечен шут и блок. Сега че се бърза за топката, но не можем да я вземем. А когато я вземем, не можем да направим хубава атака. Тоест можем, ама гол къде отива никъде. Сега не. Фабрегас май се опита, ама... Гледам Евертон горе печеля с много 5 на 0. И аз трябва да печеля с толкова сама, не. Не ми е писано така. О, сега преминавам. А, не. Не. Блокираха ма. Но така продължава Матич. Корнер. Ужасно. Просто ужасно. Още една смяна направя. Те направо се пукнаха вече това трета или четвърта или не знам направо. Така. Далечен шут и не. Много слаб. Една минута е нищо. Сега ще направя една атака и това е. Да, що пак не. Значи аз ще направя 50 атаки и 50 шута. А те няма да имат нито един хубав шут и една хубава атака. Направо не знам, поне равенство. Не мъбиха, за което се радвам. И да. Така, складът ми е много изморен. Вече трябва и новото... Уу, това май ще имаме мач сега. Това не съм сигурен кой бъде. Айде бе, къде мога да ми минават дните. Срещу Евертон. Така се помислих. Ужасно. Пенс конференция. Не че много ми пока. Честно да си кажем. Да. Добре. Така. Между другото пратих трансфери там на няколко защитници и на вратар. На вратар не помня на кого по-точно, но... мисля, че беше някой добър. Не знам, може да не съм пратил даже. Не знам, после ще видя, но затова да. Чакам отговори. Искам защитници, защото нещо на чрезвай защитници им харесват. Нападателите хубаво, ама... Така, добре. Май е време да почваме. Добре, това вече е важен матч. Чел срещу Евертон. Този матч вече трябва да е наш. Така, опа, Чел си скрадва топката. Какво ще направят сега? Не, вземате ме. Така. Опа, Евертон влизат опасно.
На Челси отмъкват. Подават. Играш на Челси сега. Добре, Челси тръгва добре. Опа, мишката пак се бъгна за... Баси, направо тук мухите ми кацат, мишката ми се бъгва, гле. Сега ще чаха така да направя. Гле, пак тук съм мутан като някакъв пиян. Не, отново спречат моите играчи. Що за... Добре, вижте това просто какво тъпо изглежда. Ей, гле, пак ми се бъгва мишката. Чадайте. Извинявайте, ама това направо... Ужасно. Добре, това го обирам. Началото... Добре, тръгнах. Ей, гледай, пак ми се бъгва мишката. Що за... И бъгва ми се и след време пак ми се оправя. Гледайте пак. Гледай. Добре, че ме взема. Гледай, пак ми се бъгна. Добре, че тя за така ти не мога да вкарат. Гледай. Абе... Ей, ко става тук, бе? Так ли път 50 минути става, аз тук ще правя тата по мишка, гледай. Направо... А, не. Аз пък и аз какво си мисля? Пускаме така топката напред. Виж бе, какво глупости правя и аз. Ще чекам вратата от център. Е, гледай, пак ми се бъгва мишката. Бъгва си само на едната страна от тя. Ужасно. Става мишка, това е мъчеството, че ми изиграе лоша шега. А, не. Нишкат малко контратака става тук. Така, често няма. Диего Коста, потъчава. Диего Коста потъча. И... О, фал! Йес, пряко сбъде. Но това не е доспали, бе. Така... Ще се опитам да вкарам с азарт. Не е много силна. Това беше хубаво. Вижте само колко близо до градата беше. Направо това влизаше, ама ужасно гадно. Първо може да се намача 25-та минута. Нищо, айде, давай, каря. За път ти е началото на мача и... Не. Така. Сега е време за нова атака. Така... Сега на него. Така, сега Диего Коста и... Не. Това за засада ли беше? Да. Преди това май в тъч излезна, не съм сигурен. Опа, това някак се добре стана. Сега шут! Не, аре стига де. Това кой беше този, дето пропусна? Той сега съм виновен, това Марио Скар беше. Ужасно просто. Знаете ли, ако ще пробвам първо е така и после ще пробвам една топка да я центрирам вътре. И далечен шут не става, що пък не. А, контратака. Настига. И... Дали... Ужасно. Просто ужасно. Не... Евертон не. Шпагата ма спаси. Добре, сега аз цъкам към Диего Коста да подам, а той подава се на който падне така. И гледам, че като им пак ме се бъгна. Аз съм се опре. Е... Добре, а що за... Мишка е това, бе... Паси... Мира, гле! Като ти върви, изведнъж ще се бъгва. Аз трябва на шпагача да я влизам.
пък като им влезне, взема един червен картон, аре, най-добрият ми играч го няма, що пък не. Аре, сега мишката ми се оправи, вече ги почнах. Не. Взимам. Стрелба! Що за... Вижте само какво положение. Е, това се вкара, да. Това наистина просто трябваше да го вкарам. Направо ме е ядато за това. Сега трябва да ги бия, а пък ако падна или отново сме равни, направо не знам, ще си... Аз не знам какво ще правя. Трябва да измисля нещо, за да ги бия. Сега... Така. Добре, това Оскар май да. Оскар... Оскар... Далече шут! Защо бе, защо бе? Добре, как може ли отдалече да бия толкова хубави шутове, обаче... Пак да не мога да ги вкарам. Айде, ще пробваме навътре. Шут и блок. Бяха прекалено пред мене. Не, ето гледай пак. Моите играчи си попречват, що пак не. С отборници да се пречат, да. То това го има, вие не знаете ли. Какво що? Какво? Тяхен май. Правят някаква смена, мен кума интересува. Между другото, ако ме питате, що ми правя смени, просто... Не мисля, че има хубави играчи в смените. Това са ми важни мачове, пък не искам да рискувам с някакви тъпи смени. О, сега Диего Коста. По-навънка, аз правя вратаря. Айде сега, атакичка. Сега Шурле! Шурле навлиза! Шурле! Гол! Йес! Най-после! Андре Шурле чупика ръка и вкарва гол. Е, това беше, човек, е, това беше. Най-после аз един гол да вкарам, бе, начи. Вече мога да се отдъхна. Макар че матча не е свършил, пък може да ме изненадят, знам ли. Като помня в миналия епизод, как направо ме разпредушиниха. Евертън трябва да измислят нещо, защото то гол ми дава предимство. О, дълъг пас към Диего Коста не. Между другото, някои играчи ги разпознавам по обувките, защото съм свикнал да ги виждам с тези обувки, не си ги сменям. И номерата не се личат много добре. Е, гледай, пак ме събъгна мишката, вижте, доказателството, отивам само на една страна. И сега трябва да спрем играта като някакъв читър, тук е да спрем играта. О, какъв ранен шпагат. И няма на топката. Така, добре. Сега бори се. Фабрегас! Шути гол! Фабрегас отбелязва. Йес. Вече победата ми е почти на 100%. 2 на 0, 77 момента, да. Вече направя въртам да реват. О, Оскар навлиза. Навлиза. Подава отзаде. Не. Там е жълто. Веднъж така го направих. Не знам дали на епизод беше или просто е така скъп на FIFA.
е така го направих и оттам почнах да правя такива удари по дами. Сега Евертон, не замачам тук с Челси. Чистене напред. Бърза контратака. Диего Коста. Навлиза. Далечен шут. Не. Но ще се играй. Евертон май сега ще сте топката. Някой път просто искам така, докато се разиграват и да я объркат, аз да я взема. Опа! Не! Копване! Опа! Че взимат с някакъв странен шпагат? Сега Шурле! Да ще може да отбележи още един гол. И не шпагат. Но продължава. Централна висока топка и не. Малко по-лека можеше да вкара, но да. Това беше, приятели, 2-0 Челси Евертон. Добре, едно равенство и 2-0, което черче победа. Тада, за сега мисля, че се отдвижим добре. Само равенства и победи правим за сега. Та искам да видя на кое място сме. Tables. Capital One Cup. Premier League. Така, добре, ние сме на... Чете, че не мога да се намеря. А, Челси, 9-то място. Добре. Девето място, Евертон наводят по точки. Не сме много назад, това е добре. Още малко и така е добре. Манчестър Сити е на първо място, Нюкасъл и те. Ако се не лъжим, миналия епизод играхме също Нюкасъл. Тада, чайте да видим следващия отбор, който ще бъде. Даже направо ще превъртя. И това, между другото, ако някой знае това за какво е, тук пише някакъв трансферен ден. Не знам това за какво служи. Ако може, обяснете ми в коментарите, ако ви знаете. И да, ще бъде много полезно наистина. Ще ви благодаря, ако го направите. Защото това не знам какво прави, пък сигурно е нещо важно. Може би в този ден мога да скупвам плеери, нали... По-ефтино не знам, някакви промоции, да я знам. Кажете ми, ако знаете. Та да. Изглежда имам нещо в офиса. Трансферна оферта. Вей, Диего Коста за Интер. 38. Вей, това... Честно да ви кажа, не. Просто... Не мога. Това просто е Диего Коста, хора. Не мога да го продам. Просто мисля, той е Ден Азарт и още няколко играчи. Просто да си ги става в отбора и да стоят за винаги. Още една трансферна оферта. Гари. 10. Значи... Да, приемам. Да, приех... Не знам, не ми е направил някакво впечатление този играч, мисля, че няма да бъде кой знае какво. Тъй, че да, още една трансферна оферта, що пак не. Не, този път май не е трансферна. Have broken down, добре. Така, ето го следващия матч, Capital One Cup ще играем срещу Чарлтон. Така. Басаме тъга реквест. Не ми пука пич, ако искаш ще играе, ако ще еш не ди игра. Но не ми пука. Така, това са някакви нужни, така. Ами да, хора, това май беше за днеска. Едно равенство, победа. Надявам се да съм помогнал, да ви харесва, да ви било забавно, знаете какво да правите. И довиждане.